В това мизерно място живея. Ето го. На това спа тук на леглото. И рани се дето да на работа. Ето това спа. И тук другото легло. Са види, част път спът децата тук. Ето тук сега имам половин ляд. Нема да го ям, ще го оставям за децата. Не мога, бе. Аз нямам душа такава зломна като много народ. Аз не мога да седна да ям. Без покрив, без дрехи, без лекарства и без пари. Почти гол и бос, почти забравен. Макар изразът под открито небе да се свързва с романтика, за Петър от пловдивското село Драгомир това не се свързва с нищо друго, освен с истински кошмар. Пожар след късо съединение унищожи къщата му на 24 май, обикновен ден, в който Петър се събужда на импровизираното легло под стълбището на къщата, което единствено е оцеляло след огнената стихия. Няколко часа по-късно получава обаждане, че домът му гори. За втори път. Преди години къщата отново е опожарена. Ако тогава е успял с много мъка и усилия да стъпи на краката си, то този път Петър е оставен на произвола на съдбата. Цяло село знае. Тук за Саир се събраха, но никой не каже, я да чакай, нямам. Това ми са една приятелка от Очиларци, позната от 20 и колко години, от 30 даже. Се познаваме, завчера ми го даде, че нямам. Работните дрей ги дадоха на това момче, дето мина, че мекът ми изгоря пералната, за да ги изпере от тях. До одеви бе, до сутринта бях с работните дрей. Един гъщеризон и една курка. Един лятен панталон пак работи с курка. Това ми са работните дрехи. Аз нямам даже и дрехи да се привлеча и не знам как на 10 съм на работа с какви дрехи да ида. Нямам, това само да... Всичко изгоря, нямам. Дал на късо хладилника и се запалило. Тя комши отсреща събере тук. И той е пълнал и те се обаждат на пожарната, докато да той е изгоряло. И тя е дошла пак едната пожарна без вода, почекали втора. Това басейн желязен, доста кубика събира. Аз го знам, 10 тона вода събира. Та от него с потапяща помпа пълнили някакси да угасат. И то какво угасили? Нищо. Само напръска, вече след като изгоряло всичко, то се вижда какво са угасили. Така че от хладилника тръгнало. Самия той сподели, че може да не яде с дни, стига да има хляб за децата, които отглежда с половинката си от съседно село, както и да е пълна купата на кучето, което в момента е единствената му компания. Ето е тук, в това мизерно място живея. Ето го. Поне че имам малко вода. Ето го. На това спа тук на леглото. И рани се дето да на работа. Това спа. И тук другото легло. Са види, част път спът децата тук. Това дета, аз там ме задушава, не мога да съм мушната легната. Ето тук отгоре. Лягам. Тук ям. Ето тук закачам. То, каквото е да избърша, каквото е да направя, нищо не става. Всичко е чернилка. Да го измета, та мириш, няма къде да се навра. Никой не помага, никой не ти дава и 2 лева. Макар че нямам, никой не съм отишъл само да кажа дай. Защото всичко иска връщане. Никой. Единствено тази приятелка, къде ви се обади, като чу, че нямам, ми изпрати завчера 100 евро. Та отидох в съединения, ето го. Не съм, кой знае, много работи купил, ама не съм ги и взял даже парите. Купих табло за тока, че кабела ми изгоря. Купих си 4 контакта, такива падащи и турбичка гипс. И ще видя да си купувам и кабели, да си правя 100 годи инсталация за нататъка, че няма, не стигат пари. Отзад купих и перони, дето да има кода.
таковам да кува, че няма перони. Няма кой да ти даде, никой ти не дава нищо. Няма 2 лева не мога да намериш от човек и да си вземеш и ляп. Тук си имам половин ляп. Няма да го ям, ще го оставям за децата. Я кажи как се оправиш въобще. Трудно, братле. Нема ми ги документи, изгоря. То не знам дали се личи, то по принцип, ето го. Дето то си пише на паркови градини, дето работих и имам печата. Защото тази стоица, аз се търсих и ми... Аз я търсих, тя бех оставил тук на масата ми, булката ga изхвърлила. На паркови градини, дето... Дето съм работил на паркови градини. То си пише печата. Година и 3 месеца и колко съм работил. Имам кредит, един път плата, един път не плата. Звънят ми постоянно. Тегла взема, първо купих хладилника. Да има къде, ще ми се разваляше манджата. Не мога манджа си изготвя. Не мога да на ръка мъча са пера. То не става, ръцете ма болят. Отидох да купих в брой перална. Малко се закрепих година и половина с перална. Та си перех понеделите. То седмицата един път се перех, не всеки ден. И след лято имаме една печка чудо, дето тип турска, и викаме с казанчи. То не мога. Трябва много силен огън да ти нагрява почта да си изготвиш манджа. И то лятото моли запала, аз печка да се готвя. Не мога. Принуди си купих печка раховица с 2 котлона. Айде и там пари. И то като не стига заплатата, ток да платиш, вода, за деца се грижа. То повечето народ вика ми, те като не са твои, за какво си поел тази отговорност да се грижа за чужди деца? Не знам за какво съм, аз не мога да си обясня, що гледам аз чужди деца, ама вече 4 години ги гледам, свикнах с тях и не мога да ги изоставя да мрат от глад. Не мога. Добре, като се прибереш, какво става? Къде спиш? Ето го, леглото. Може да го видите леглото до остъклението. Аз затова се принудите да направиш това, защото от остъклението вътре печка не можеш. Казва за Сибир, все съм в Сибир. Пала печката, лягам, като изгори до половин час, топло. Как изгасне печката, вътре е Сибир. Лятото пък жега пече всичко вътре, зимата студ. И се принудите да направи дървенето, ма сега вече няма и нищо. И няма откъде. Не ми стигат пари. Опитвах се, защото ти казах, един кредит теглих, ще купих перална, един кредит теглих да купа това и вече те лихвите се трупат и няма как да ги възстановявам, да ги върна. Защото на единия като върна и на другия, те не ми остават пари нито да се храна, нито лекарства мога да си взема, нито мога да купа нещо материал да стягам. Искам да стягам, моя брат се ми пречи. Като имам, ям, като не имам, лягам, не ям. Два дена подред без храна. И тук от дома спи 2 дена без храна. Единственото е тук баба лика, мине заминява. Ти вика, отиди на магазина, ходиш, викам не. Абе, ако ходиш, вика да взимаш нещо, да ни купиш и на нас един ляв. Викам, нема, викам, аз имам. И кой яде? Викам, ял съм. До видя, че нямам нищо. Отворят някой буркан, правят си зимни на хората, донесат ми. Сипат от тенджурата манджа, донесе ми. Яла, вика, баба да едеш, бе. Викам, не ми се еде. Петър се бори сам с кошмара, като един Дон Кихот с вятърни мелници, но не търси своята долсинея, а нормален начин на живот. Събира греди, търси дъски и пирони, за да може с двете си ръце да скове поне една колиба с нещо, което за него вече е лукс, а именно покрив над главата. Лятото ще го преживее така, на открито, но идва зима, казва Петър. Той не моли за пари, а за малко човещина и помощ. Да кажеш, от какво имаш нужда най-много? От какво да имам, дрехи нямам. Първото, което нямам дрехи. Нямам къде да легна. Даде ми началника 15 дена отпуска от платената ми отпуска и се чуда как да направя това, че утре като завали, нямам.
Дой зимата, нямам къде. И сега това се мъча да го правя и тя ми помага да мъкна гради и да придържа такова. Там съм ги приготвил да ги качвам отгоре градите и после да правя наклон с тези дъски. Тоест най-важно е покрив да се осигури най-напред. Да, даже май изтрагва, тя отдолу се кърти плочата. Отдолу се рони, плочата и пада. На това спа тук на леглото и раница дето да на работа.